В този момент е много вероятно да гледате предаването, докато сте седнали удобно в отчойла или сте се излегнали на дивана с дистанционно в ръка. Ако прекарате половин час пред телевизора, едва ли ще ви навреди, но истината е, че ще ги надвишите. А колкото повече се обездвижваме, толкова по-често ще ни навестяват и болестите. На гости днес ми е главен асистент доктор Иван Неделчев и ще си говорим за физическата активност. Много ми е приятно, че отново ми гостуваш в студиото. Здравей! Маги, здрасти! Благодаря за хубавите Думи предния епизод. Голяма е офория голям Да, отбух, е така. Но се радвам. Факт. Доста хора го гледаха, доста хора го разпространиха. Започвам директно с една статистика на СЗО, че почти 60%, даже ти каза 61,7% от българите са с наднормално тегло заради а, обездвижване. На какво се дължи това? А, в момента излезе и тази статистика и се разшумя доста около нея. Разкажи. Маги целият свят. В частност тук нашите среди Европейския съюз, е под голям стрес. Екстремални инструменти се предвиждат, защото излезе годишния доклад. Точно преди 10 дена беше така деня на затластяването. А излязаха статистиките и нещата са катастрофални. Това е една от първите официални статистики. След две години COVID, пандемия, сложиха се картите на масата. Нашето състояние е България около 62% от населението е затластяло. Най-младите българи в тинейджерска възраст най-тютюно пушенето е разпространено в България. На 7 годишна възраст децата започват да имат проблеми свързани с обездвижване, с наднормени килограми. Статистиката е стряскаща, впрегната е медицината. Милиарди се инвестират в момента да се правят не профилактични и превентивни мерки за тези проблеми, а лекарствени мерки срещу затластяването и лекарствени препарати, които да симулират двигателна активност. А защото ние сме толкова пасивни, че стигнахме до това да търсиме медикамент, който да симулира физическата активност, така ли да разбираме? Лекарства, които да симулират двигателна активност. Ти знаеш, когато започнем да спортуваме, да. какво се случва с пулса, с кръвното налягане, с хормоналната чувствителност, с ензими, с метаболизъм? Влизам в залата. А, в много ужасно настроение, да кажем. Не ми се тренира, но изпи ми се, я, хапва ми се. В момента, в който започна да тренирам, така се завърта всичко в мен, че излизам в зал... от залата със страхотно настроение. В... Все едно не съм усещала предходното. Много хубав пример си ти с твой активен начин на живот. Връщаме се 300-400 години назад, когато старите мислители, гърци, римляни, траки са казвали, че всички лекарства, взети заедно на куп, не могат да заменят движението. Знаеш ли, че вече дори не го приемам като а, суета или е толкова да изглеждам добре в тялото си, колкото а, психиката ми да, да се чувства добре от факта, че спортувам, че се движа, чисто ми е като хапче против стрес. Значи двигателната активност, спорта, става единствената здравословна альтернатива срещу всички явления на съвременния свят. Другото е прияждане, другото е тютюн, алкохол, наркотици, психически разстройства. Спорта става спасителен пояс и движението. По-тежко от тютюнопушенето, пак в този доклад, за който си говорим, който гръмна на лицелия свят, за първи път повече а, души в света умират от обездвижване и затластяване, отколкото от тютюно пушенето. Пандемията от обездвижване е тук. А ти направо ме срази с тези факти. Официални документи, но ги, някой да не да. каже, че съм черноглед. Да. А, между другото, българските деца имат така едно от най-дългото екранно време в цяла Европа. Така е засечено. По какъв начин и т.е. с какво поколение ще отгледаме, ако не успеем да се справим с този проблем? интернет, социални мрежи, лаптопи, смартфони, джаджи, разни и такива неща? Маги, не едно. Второ поколение български деца се разболяват, обездвижват се, нямат двигателна култура и влизат в тази черна статистика. Защо? Нито училищата, физкултурни салони, лавки, под всякаква критика като количество и като качество. По кварталите няма зелени площи, няма отворени игрища, няма масов спорт, няма мама, татко и аз, няма разходки, няма движение. Повече от 20 часа на 24 часовото денонощие децата са или седнали, или легнали, или са обездвижени само 3-4 часа им остават за нормални хигиенни навици, което модифицира техния организъм. знаеш, преди много години, така, връщам се в моето детство, имахме по едно пълно дете в клас и всички му се подигравахме, което естествено не е окей okay и не е за пример, но беше едно. А сега има повече пълни деца и едно-две слаби. Uh, движението е катастрофално ниски стойности. Това е ясно. 90% от децата са с наднормално тегло и инсулинова резистентност. За мен трябва да се направи една мащабна национална кампания за здравето на нацията от децата, през тинейджерите, през младите хора, през възрастните хора. След малко ще поговорим. Да. Каква ежедневна двигателна активност те да имат? Не казвам спорт, не казвам тренировки. Хората се плашат. Да. Казвам двигателна активност. Ходене, пеш, колоездене, разходки, лечебна да. физкултура в училища, в университети, в къщи. Аз предлагам да се върне под някаква форма тази 15-20 минутна ежедневна така наречена зарядка в къщи, да я правят дечицата всеки ден преди училище или когато намерят да, за добре. Да, ако още от малки под формата на игра това се случи, нека да ни каже само и как ни сигнализира тялото, че не му е достатъчно движението. Кои са така първите признаци на обездвижване? Маги, обездвижването, стигнем ли до там тялото да ни сигнализира, значи сме закъсняли, това искам да кажа. Да. Тялото има изключително много защитни механизми, с които да превантира, профилактира, да се бори, да се бори. Най-честото това е едно видимо подпухване, така, задържане на вода, тук очичките нелеко стават малко по-бухнати, знаеш, а, качване на килограми, лесна уморяемост, до втория, до третия етаж не можем да стигнем, задъхваме се, лесно дигаме пулс, така, да. често изпотяване, болки в ставите, в сухожилията, а, да много... Да не се е... стига до там. До тези всички неща, които ги изброи. Ами стига се. Стига се. Знаеш ли какво погрешно вярване има, че а, фитнеса, двигателните упражнения, силовите упражнения били вредни за ставите? Не. По-вредно е обездвижването за всички органи и системи от бъбреци през сърце, през мозък, през метаболизъм, през хормонално обезпечаване. Гледаме следващото видео, което е свързано с обездвижване. В телата ни има над 360 така връзки и около 700 мускула, които активно ни създават удоволствието от движението, но за съжаление ние не ги използваме максимално. Нека да видим видеото и ще го коментираме.